По време на престоя си в Испания, учителите се включиха в редица обучения, семинари и работни срещи, посветени на иновативни методи на преподаване, дигитализация в образованието и интеркултурно сътрудничество. Програмата включваше посещение на местно училище, в което се обучават ученици на възраст между 12 и 16 години. Какви учебни занятия посетихте и с какви впечатления останахте, госпожо Пеева? Разкажете ни. Заедно с господин Молов и госпожа Божанова през изминалата седмица имахме възможност да посетиме Испанското училище Вирхен дел Кампо в Каньете де лас Торес, Испания, където се обучават ученици от 12 до 16 годишна възраст. Запознахме се с тяхната образователна система и стратегиите за управление на училището. Наблюдавахме часове по музика, по английски и по химия. В часовете по музика децата изпълняваха творби на блокфлейта и също така танцуваха традиционни фламенко танци. В часовете по английски затвърждаваха знанията си чрез кахут игри, а в часовете по химия представяха научни експерименти. Госпожа Пеева сподели за интересния факт, че Испанското училище активно участва в европейски проекти и едно от учебните заведения, посланици на Европейския парламент, участва и в програми по Еразъм Плюс и eTwinning, както и в проекти, свързани с устойчивото развитие и опазването на околната среда. Директорите господин Молов и господин Хосе Мануел Моя Муньос акцентираха върху успешното сътрудничество между училищата и също така обсъдиха бъдещи перспективи за съвместна работа по европейски проекти, което от една страна е вълнуващо и също така акцентира върху развитието на училищата. Домакините са били очаровани и от изпълнението на госпожа Божанова на традиционна фолклорна песен от Родопския край «Рипни калинки», с която тя успява да докосне сърцата им и да ги развълнува. Рипни калинке да тропниме, да сапука душманине, да сапука душманине, хеми мойне, хеми твойне, да сапука душманине, хеми мойне, хеми твойне. Пътуването предложи и богата културна програма, разглеждане на забележителности, опознаване на испанската култура и потапяне в атмосферата на гостоприемството и топлотата на домакините. Участието в проекта беше изключително ценно и вдъхновяващо. Придобитият опит ще бъде приложен в нашето ежедневие в класната стая и ще допринесе за повишаване на качеството на образованието в нашето училище, каза в заключение още госпожа Пеева. За новините на Междучасие ТВ, Нези Стефанова.